Мексико в момента буквално гори. Спортни събития се отменят, летища ги щурмуват, полети се спират, бензиностанции ги палят. Говори се, че картелите могат да ударят и хотели само и само да вдигнат още шум. Всички са на нокти. Мексико е на ръба на вътрешна война. Добре, ама защо? Защото когато в Мексико убият лидер на картел, това не е просто още един престъпник по-малко. Това е трус в цялата система. А ако става дума за Немесио Осегера Сервантес, по-известен като Ел Менчо, тогава вече говорим за нещо много по-голямо. Той беше лицето на новата ера. Издигането на Халиско ново поколение бележи третия етап в наркоикономиката на Мексико. От ерата на кокаина и марихуаната към ерата на синтетичната дрога и паравоенните структури. Смъртта на Ел Менчо идва точно на върха на този период. И сега въпросът е, какво се случва в Мексико? За да разберем защо страната е в такъв взрив, трябва да се върнем в началото, към историята на Ел Менчо. Защото картел не е просто дума, това не са някакви улични дилъри. Хората, които виждате по криповете, това са въоръжени до зъби типове като малка армия. Тия структури често ги наричат наркотерористи. Те не само продават дрога, те упражняват контрол над държавата, натискат институции, купуват полиция, диктуват правила. Сега си представете картата. Регионът Агуия в Мичоакан. За едно дете, родено там през 60-те години, това не е просто беден селски край. Това е пресечна точка на две икономики. От едната страна – легалното земеделие, лимони, авокадо и други плодове. От другата – опиумен мак и марихуана. Държавата – тя е само на хартия. В реалността управлява този, който плаща на полицията. Madre, soy Mencho, güey. Relaja tu puta gente a la verga, soy Mencho, güey. Relaja tus putas partidas, si no te voy a partir tu madre, tienes toda tu bola de perros. Te tengo identificado 30 güeyes. Hasta tus putos perros te voy a matar si no te relajas, güey. ¿Cómo ves? Ya está, señor, ahorita los bajo. Oh, no cuelgues, hijo de la verga. Te tengo ubicados en Chacala, güey. No le estoy colgando, le estoy diciendo, ahorita los bajo. Póngase bien las pilas, güey. ¿Qué se le cuesta ser amigo, cabrón? Uno no se mete con ustedes para que se pasen de verga. No, señor, ahorita yo se las bajo. Póngale, mire, revíremeles a todos los hijos de su puta madre porque todos agarran dinero y son buenos de puercos. Sí, es lo que me están diciendo. ¿Se me ponen a tiros o tú eres el primero que vas a marchar por ellos, León? No, señor. Сервантес израства точно в такава среда – социална лаборатория, където законът е относително понятие. Когато през 90-те минава нелегално в САЩ, това не е просто американската мечта. Това са години, в които мексиканските картели се вкарват дълбоко в американския пазар. Когато Ел Менчо е в Америка, го осъждат за наркотрафик и после го депортират. Но той си тръгва с нещо много ценно. Разбира как работи системата от американската страна и научава маршрутите за минаване през границата. По същото време в Западно Мексико набира сила картелът Миленио. Те контролират тихоокеанските пристанища и сухопътните трасета към САЩ. Сервантес започва да се издига вътре в структурата. Вече не е просто човек от нивото на производството. Той влиза в организацията на пратки, в сигурността. И нещо още по-важно. Известно време е работил и в местната полиция. Тоест, както много други картелни босове в Мексико, той познава системата отвътре. Това по-късно ще му даде огромно предимство. През 2010 година, когато структурата на Миленио се разклаща, в Западно Мексико се отваря вакуум на власт. И точно там влиза Ел Менчо. Той създава нов модел. Нарича го картел от ново поколение. По-централизиран, по-брутален, по-дисциплиниран. Първото, което го отличава, е милитаризацията. Бронирани конвои, 50 калибрени картечници, тактически униформи. Това вече е държава в държавата. В социалните мрежи започват да излизат клипове от онези, които тук дори не мога да покажа. Голяма част от тия видеа са директно свързани с Ел Менчо. Целта – психологически натиск върху обществото и върху враговете. Но истинският му голям ход идва, когато преминава към синтетичните наркотици, най-вече фентанил. Този синтетичен опиоид е около 50 пъти по-силен от морфина и дори в миниатюрни дози може да бъде смъртоносен. И точно тук играта става съвсем друга. През последните 10 години в САЩ стотици хиляди случаи на свръхдоза са свързани с фентанил. Тия хора, които ги виждате по улиците, прегърбени, откъснати от реалността, голяма част от тях са зависими точно от това. И веригата е напълно глобална. Прекурсорните химикали идват от Китай и Индия. В Мексико ги готвят в лаборатории, после ги прекарват нелегално в Щатите
И тук идва разликата. За разлика от кокаина, това не зависи от ниви и реколта. Трябват ти лаборатория, химик и добра логистика. Разходът е нисък, печалбата – космическа. В центъра на тая схема стоеше Ел Менчо. За САЩ той беше враг номер 1. Човекът начело на структура, която убива американски граждани и нанася щети за милиарди. А иронията е, че по веригата косвено финансирането идва и от Китай. Затова Департаментът по правосъдие на САЩ обяви награда от $15 милиона за главата му. Това не е нещо, което се дава на квартален бос. Това е ниво международна заплаха. Но структурата, която изгради, не беше само фентанил. Те печелеха от кражби на гориво, контрол върху пристанища, рекет, трафик на хора. Това си беше многостепенен престъпен холдинг. Изведнъж Ел Менчо се превърна в един от най-издирваните хора в света. С подкрепата на САЩ беше организирана операция в щата Халиско. Детайлите не са напълно ясни, но според информацията е бил тежко ранен по време на акцията и по-късно е починал. След смъртта му в Халиско и околните райони започнаха палежи на автомобили, блокади на пътища, въоръжени с блъсъци. Това е така наречената стратегия обезглавяване. Махаш лидера и очакваш структурата да се срине. В Мексико това се прилага още от 2006 година насам, само че резултатът често е обратен. Когато лидерът падне, организацията или се разпада на фракции, или се дели на регионални групи. Тоест не изчезва. Просто става по-хаотична, а хаосът означава повече насилие. Централната дисциплина се губи. Подкомандирите почват да се борят за територии или други картели се намесват. И тук идва големият въпрос. Най-големият им съперник, картелът Синалоа, ще се възползва ли? Ако бързо излезе силна фигура, структурата може пак да се консолидира. Ако не, предстои кървав период на вътрешна борба. Истината е проста. Дори смъртта на такъв голям бос не означава автоматично край на картела. Таймингът обаче е изключително важен, защото през 2026 година Мексико ще бъде домакин на световното първенство по футбол. Това е събитие, което ще гледа целият свят. Ако точно преди него сигурността в страната изглежда разклатена, това не удря само туризма. Това удря инвестициите, дипломацията, имиджа на държавата. Картелите го знаят много добре и посланието им е ясно. Ако ни натиснете, ще подпалим държавата. Същата тактика използваше и Пабло Ескобар и затова го наричаха наркотерорист. Той свали пътнически самолет, уби хиляди полицаи, дори се съюзи с въоръжени групировки и организира щурм срещу Върховния съд. В Южна Америка картелите често действат като държава в държавата. Ел Менчо живя в нелегалност близо 10 години. САЩ го вкараха в черния списък още през 2015 година, но въпреки милионите награда не можеха да го пипнат. Такива хора постоянно сменят локации, имат мрежи, убежища, купени хора навсякъде. Когато контролираш цели региони, залавянето ти става адски трудно. И точно за това неговият край разтърси не само Мексико, а цялата наркоикономика. За сега се очаква начело на картела да застане Ел Йогурт. Има видеа, които тук няма как да покажа заради правилата, но в тях се вижда как палят супермаркети вътре с цивилни хора. Вече дори не си правят труда само да блокират пътища, направо ги разкопават, унищожават ги, правят ги неизползваеми. На глобално ниво такава обстановка е абсурдна, особено когато след няколко месеца трябва да се играят футболни мачове, които ще гледа целият свят. И точно това искат картелите – натиск, хаос, международен скандал. Все по-сериозно се говори, че мачовете от Мондиала в Мексико може да бъдат отменени и честно казано, това може би ще е логично решение. Още от самото начало, идеята част от турнира да е там изглеждаше рискова, а сегашните събития може да се окажат последната капка. Ако трябва да обобщим, най-вероятният сценарий е армията да слезе по улиците и да се въведе извънредно положение. Възможни са директни престрелки по градовете. Възможно е и друго – държавата да седне на масата с новите картелни босове. И не, това не е нещо нечувано за Латинска Америка. Там такива споразумения не са мит. Към момента обаче реалността е една – Мексико прилича на ад. Благодаря ви, че гледахте. Ако видеото ви е било интересно, ударете един лайк и се абонирайте за канала. До скоро!